Здравейте, YouTube, аз съм Gameplay България и това е епизод 3 на Minecraft 1. Нали, на Minecraft. Така, значи, нали, от последния епизод, от втори епизод направихме ето тази ферма. Ето тук. И сега мислиме в този епизод да почвам да копаем, да търсим диаманти. Така, слеземе надолу, значи покопах си тук в мината. Само извинете да отредат тези работи тук. Пържолите ще ми трябват. Ето тук си по-голема. Така. Така. Добре, значи с тези оставените камъни, дето... С тези камъни, дето ги събирам. Така, там малко да го поправя тук. И така да започваме. Намерих и редстоун. Само диаманти остава да намеря. Така. Така, значи ето тук, където съм започвал да копая. Направих си броня. Та-да! И така. Те камъни ще ги фърля тук, защото не ми трябват. В честа имам доста камъни. И така, за копито започвам от кол. Редстоун. Карата изкопая. Доста редстоун. Добре, не мога да разбера защо ми лагва по джаулите. Гледаме така на 20 FPS. О, в никакъв случай. Значи ще бъде така на 30, това ще го дам така на 3. Не знам според вас дали дали лагва. Кажете ми, защото на мен... О! Къме лава. Тук винаги до лавата трябва да има диаманти. Така ще купая тук така. Дама. Добре, под джаурите. Той че намери... Не! Фак. Изгорех си единия диамант!
4 диаманта. Добре, за сега е окей. Всичко. Намерихме диаманти. Вау, попаднахме на равин. Чакай да сложи факли, да видя откъде съм се върнал. Намерих и злато. Това просто днес ми е, как да кажа, голям късмет. Вече съм на 14 левел. Окей, само да ми не свърши кирката. Ще трябва да се връщам и да си правя сега кирка нова. Тук има ерен, трябва да го взема. Не, вече. Добре, ние дойдохме от ето тук. Така. Да се върнем до нашата къща. Да си направим кирки. Значи диамант имам. Така. Окей. Така. Качаме се нагоре. Защото не искам да ми се... Не искам да ми се чупи кирката. Добре, вече почти стигнахме до нашата къща. Оставаме диамантите, нека да остава да се изпече златото. Само че трябва да направя още една печка. Така, тази печка ще ги сложи ето тук. Горе, тук ще сложи айрона. И така, лягаме да спим и чакаме да ни се опече айрона. И да слезем долу в минута. Но през това време ще и да видя как ни е фермата. Така, виждам крачка. Така, тук има дървета, значи за сега дървета няма да ми трябва. Айде още две. Така, чакаме да се изпече айрона и си правим кирки. Тук да го поправим малко. Това ще го дам така. Така. Камък ще ми трябва. Така поне да си го допорава тук, да си направя една пътечка. Така, значи окей, тук пътечката ми
не е готово. Камък. Камък да остане. Това ще остане тук и така. Да си го правя така, не? Айде да, че 10 айрон имаме. Поръчки. Идвам тук. Така. Окей, 6 айрон. 4. Та и факли да си направя. Защото с 22 факли няма да мисля. Имаме 4 злато, тия факли няма да ми трябват. Така и да потегнем надолу. Към равина. Така малко по да се разбързаме. Че тук всеки път няма, ще направим така и продължаваме напред към нашето копаене. Ето, ние от тук, значи тук има айрон. Така ще ми трябва само да запуши това ето тук. Тук има доста червен камък. Така. Значи на тук няма нищо. Уху, още диаманти! Още 6 диаманта имам. Олеко, вече на мене няма да ми трябва. И за да ги махна тази вода от тук. Не ми харесва. Добре. Така да се вредим хубаво по стените. Тук има червен камък. Редстоун. Ого. Така. Внимателно. Чакай само да изкопая малко, да изкопая малко камък. Е така да си го града, да знам къде е това място. Така ще го мина на високо. Така. Значи не малко височко. Опа.
Гледаме сега какво ще ми купи. Виждам диаманти. Диаманти ги виждам. Дама. Добре, изкопавам тия диаманти и за сега. Това е, че не знам как да слезе до там. Фак. Извинете, съм колични. Извинете, че използвам това, но просто исках само да видя на нещо тук. Значи, че идвам, но се извинявам пак. Добре, значи аз искам да се отделям от там от диамантите, другите дето бяха. И след това тук да го махна. Добре. Пак се извинявам за това, че написах Game от 1. Но просто хора, исках да не умирам, да си не губя диамантите. Ако вие бяхте на моето място, нямаше ли да направите така? Направо ще тръпнах. Окей. Така, качваме се нагоре. Майчице. Качваме се нагоре, да си оставим диамантите. Имаме цели 12 диаманта! Така. Да спрем добре и за това беше този епизод, хора. Довиждане!